Ти поиш планините от своите веси учени с плодовете на Твоите дела, се насища земята, Ти правиш да расте трева за добитъка, излаг за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека и дървено масло, от което блести лицето му и хляб, който укрепява сърцето на човека, насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той насъди по тях, птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали, убежище на зайците, той направи луната да определя времената. Слънцето знае своя заник, ти простираш самата и става нощ през нея, ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си, изгрява слънцето и те се събират и лягат за своите леговища. Човек отива по делата си, по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни, там плават кораби, там е оне левиатан, който си създал да играе в него, всичките от тебе чакат да им дадеш храната. О време, даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръста си се връщат. Пратиш духа си, създават се и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе. Допре се до планините и те димят, ще пее Господу през всичкия си живот, ще пее на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа, да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославя и душо моя Господа, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ, колко са многобройни делата ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе! Господи, мозвах к Тебе услышим я, услышим я, Господи.
беззакония наши. Господи, Господи, кто пустит яко Тебе, очищение есть. Постящий глаголет доме из мертвых три дневен воскреси человеколюбец и веж роком ею и ногу язви и ребер прободение и познай мя Бога непредменно земним смешением по существу воображенно и страст непримемша. Имене ради Твоего потерпете, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, пова душа моя на Господа. На цеми блаженне страстми царствовали си законом божественним славне утверждаем и помиса ясно самодельца сотвор и бив Божий предстател и по достоянию помазание свято приняли си и стадо вождь били си словесному святителем и страдавцем слава и ныне глас четвертый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне пресно Божество блистанием, дверем пришел эси, сождим заключенным, и став посреди учеников ребро обнажил си, и я с Твоею рукой и ногой стропи я.
Отче же, Искуп, разрешая, я бы возгласил си, им же образом во мне видите, отрости плоти приятие, не духа ношу естество, сомняште може сня ученику повелевалеце ося зати трепетно рек испитався гряди прочене сомни он же ищу, что я рукою Твое, сугубо это чтество, со страхом вопияше верно, верою влеком, Господь мой и Бог слава Тебе. Тига светлина от светата слава на безсмъртния светия и блажения небесен Отец Исусе Христе, като стигнахме до заних слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух Бога, Сине Божий, който дава живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове. Затова и светът те слави. Милост, Твоя Господи, поженет мя, сядни живота моего. Господ, пасет мя и ничтоже мя лишит на месте злачни там у вселие мя. Милост Твоя, Господи, поженет мя, сядни живота моего. Милост Твоя, Господи, поженет мя, сядни живота моего. Подобини, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби, благословен си Ти, свети и просвети ме с Твоите наредби, Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави, на Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и вовек и веков, амин. Крест! Подрозисня наловлен и процвете нам безсмертие от источника присноте куща горе браспасо вам. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині пресно. Amen.
Signore, brum de golet Christos, ias mic vos te predi, os iași, vero io ispitai, i Твоя раб, владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля, свети Божи, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас, свети Божи, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас. Свети Божи, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Сведому Духу и Нине и Присно и во веки веков. Амин. Пресветая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше. Свети и посети и изцени немощи наши. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Сведому Духу и Нине и Присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да святиться имя Твое, да прииде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни и даж нам, днес и остави нам долги наши. Яко же ми оставляем должником нашим, и не введи нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отец и Син и Святи Дух сега и винаги в веки веков. Амин. И нравопричастник и престолом наместник апостолом би деяние опрелести. Бого вдохновене в видения восход, сего ради славу истини исправляя, и вери ради пострадане си даже до крове, священо мученице Василие, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Запечатано гроба, живот от гроба воссияли си, Христе Боже, и берем заключенним учеником предстанем си всех воскресение. Дух правите ми обновляя нам по велицей Твоей милости.